Добре дошла, казвам сега на доктор Емилова. Гуруто, ако мога така да кажа, на лечебния плодов режим за разтоварване и лечение на тялото. Познавате я. Поводът обаче е една нова книга за детското хранене, която излезе тази сутрин. Защитете детето си от болести. На която книга доктор Емилова е главен консултант. Добре, автор е доктор Джоел Фърман. Кой е той? Запознах се лично с Джоел Фърман през 1998 година. Един от лекарите, които стоят начело на Американската лекарска асоциация към Американското общество за натурална хигиена, чието член съм аз от 1996 година. На 20 години той е една от надеждите, олимпийските надежди в фигурното парзалене на Америка, но претърпява травма на единия глезен. Лежи в най-добрата ортопедична клиника в Америка, най-добрият ортопед на Америка го лекува и въпреки това след една година никакъв резултат. Иска да му правят някаква експериментална хирургия, той отказва и се сеща, напускайки болница, че преди години баща му се е излекувала с лечебно гладуване от тежка бронхиална астма. Постъпва в училището за здраве на Шелтън, Хърбърт Шелтън. Тогава той 48 дни провежда лечебно гладуване с дестилирана вода. Което е наистина гладуване. Да, точно. Най-сериозното гладуване, най-строгото и всъщност след това глезена оздравява. И след около една година тренировки той е трети на световно първенство по фигурно парзалене. Може да си представиш какъв успех. Което доказва, че храната е лекарство и отрова. Спечелен за винаги за делото на лечебно гладуване и правилно природосъобразно хранене. Завършва медицина, става доктор и лекува с лечебно гладуване с дестилирана вода много от своите пациенти, но се насочва главно към храненето. Тази книга е прекрасна. Тя трябва да бъде във всеки дом, където има деца или където ограничаване на астмата, ушните инфекции и алергията пише. Защита срещу диабет, сърдечно-съдови заболявания и рак утре. Защото се оказва, че както храним децата си най-вече до 10 годишна възраст, ние определяме от какво ще боледуват, когато станат 20 годишни и оттам нататък. Как да храним децата си? Защото сега говорим за трябва да ги кърмим. Крайна форма за лечебен глад с дестилирана вода. Родителите вече сигурно са се стреснали. Първо трябва да ги кърмим. Преди това е хубаво да подготвим организма си, майките и бащата, след като са решили, че ще имат деца. Едно разтоварване на омекотената форма плодове чаемет, примерно за 20 дни един и други да направят, да се прочистят. След това жената забременява, тогава майката се храни стриктно природосъобразно, за да расте детето в една чиста отроба, да му достави майката всички хранителни вещества чрез храната, която тя приема. Една година, година и половина, най-добре 2 години детето трябва да се кърми. Разбира се, в началото цялото му хранене е кърма, след това поне веднъж в денонощието трябва да го кърми между година и половина и 2 годинки. Така майката се предпазва от рак на гърдата, а детето от всякакви тежки болести, включително диабет първи тип, автоимунни заболявания, затлъстяване и така. И най-вече ракови заболявания. Оказва се, че ако храним детето с много животински храни, съществува голям риск рано да настъпи пубертета и при момичето, и при момчето. На момичето рано да му дойде мензиса, а момченцето да израсне преждевременно много високо, особено ако е затлъстяло. Така при момичето... Това вероятно заради хормоните, антибиотиците, заради хормоните и заради това, че когато се храним с много животински храни, ние създаваме много мазнини в тялото си, които пък водят до преждевременно съзряване на момчето и на момичето. Добре, ето, когато говорим за такъв лечебен плодово-зеленчуков режим, който вие прилагате, казвам и зеленчуков, защото включва и смутита, сокове фреш от зеленчуци, от плодове. Когато говорим, набавяме си въглехидратите заради сладостта на плода и заради меда, домашния мед, който консумирам. Набавяме си също и витамините. Но какво става с протеините? Соли, антиоксиданти, всичките полезни хранителни вещества. А с протеините, които ни даваме протеините, всъщност може по-добрият вариант е протеините да бъдат, когато се храним, от растителна храна. Защото растителните белтъчини увеличават добрия холестерол, намаляват лошия холестерол. Това какво е? Леща, значи? Докато най-вече, най-полезни, значи, ако трябва да ги наредим по полезност, и това е главната задача на Джоел Фърман, да научи
хората в целия свят, че всъщност не са важни калориите, а колко хранителни вещества имаме на една калория. Най-полезни с най-много хранителни вещества, именно витамини, ензими, минерални соли, микроелементи, антиоксиданти, пигментни вещества, които са над 12 000, които всъщност дават здравето на човек и го предпазват от раки, от тежки болести, сърдечно-съдови и всякакви. Това са хранителните вещества, които са почти нула в животинските храни. Ако ги определим с единици, 100 единици хранителни вещества на една калория, имаме в зеленолистните зеленчуци, 50 в плодовете, суровите, 45 в бобовите храни. Оказва се, че са едни от най-полезните храни извън плодове и зеленчуци, които трябва да ядем. Бобовите храни, и пълнозърнестите храни имат някъде около 25 хранителни вещества. Да ги казваме бобовете. Дивото месо, леща, боб, грах, зелен боб, нахут. Това са. А пълнозърнестите имат 25, така че примерно 4 пъти в седмицата бобови на обяд, а вечерта може и зърнени пълнозърнести, 3 пъти в седмицата поне пълнозърнести, но много плодове и много зеленчуци. Добре. Хайде сега... И ядки, семена, да не пропуснем. Сурови ядки да отбележим. Нека да видим как изглежда едно меню дневно за препоръчително за едно дете. Тук според съветите в книгата. След една година, когато детето вече не се кърми, то до обяд може да остане на сурови плодове, сокови фреш от плодове, сокови фреш от зеленчуци. Може да започнем постепенно да го научаваме да пие смути. Това са изключително ценна напитка. Тя съдържа зелени листа с малко водичка в един блендер и прибавяме някакъв плод, така че да стане вкусно и за детето, и за големия човек. И това нещо се изпива. В началото, разбира се, малкото дете по-малко ще приема, по-начесто ще му дадем няколко пъти плод или фреш от плод, или фреш от зеленчук, или смути. Не трябва до обяд друго да ядем. И големите, и малките. Една скоба отварям. Така с риск да досъдя да споделя своя личен опит. Аз си промених закуската на детето. До обяд слагам, първо пие чай с лъжите мед сутрин и в чантата му слагам за закуска в училище един банан, една шепа сурови бадеми или орехи, накиснати от предната вечер. Това е, детето ми е здраво, не е боледувало изобщо тази зима, слава Богу. Така че преди му го тъпчех с фили, с какво ли не. Закуски някакви, вафли, солети, всякакви. Добре, обяда, казахме вече, хубаво е бобови. Да, но винаги сурови зеленчуци и на обяд и вечерта. Те са 100. 95-100 са хранителните вещества най-много в зеленчуците. Да не забравяме това. И на обяд и вечерта голяма салата, суров зеленчук. При детето ще бъде по-малка и детето ще яде по-начесто. То няма да обядва и да вечеря само, когато е по-малко. Разбира се, ще има междинни закуски, но междинни закуски не значи филия намазана с маргарин, примерно. А пак плод. Или някакви вафли и кока-кола за напитка и така нататък. Плод за закуска, може някакви крекерчета да му приготвим, пълнозърнести и така нататък. Въобще природни, истински храни. Можем да му сложим орехчета, лешници, бадеми. Както ти казваш, хубаво е да бъдат накиснати една вечер във вода, за да се махнат там едни вещества, които са в тях, които предпазват всъщност ядките от изяждане от насекоми. И затова ние ги отстраняваме. Те не са полезни за здравето. Сега за един човек изял 2-3 ореха, нищо няма да му стане, но защо когато има неща, които не са полезни, да не ги махнем? Махаме ги точно с накисване. Сусамено семе, сусама има най-много калци и най-много желязо от всичко, което е природен продукт. Лъжиче сусамов тахан също давам. Прекрасно. Забравих да кажа. Това е. Можем да сложим тези, които искат да имат мускули и да не ядат животински храни, могат спокойно да включат всеки ден в менюто си конопено семе. Може да се смели семето, може с него да се поръсе салатата, въобще всичко това се направи. Лененото семе ще ни даде много омега-3 масни киселини, но в момента смляно, сложено в салатата или в каквото искаме да го консумираме и изядено веднага до 15 минути, за да не граняса. Още нещо сещам, което трябва да отбележим за правилното ядене на плодове. Чудесно е да дадем плодове, но ако дадем на детето яло първо, второ и трето и му дадем за десерт 2 мандарини, не е окей. Не е лошо. Не е хубаво, защото ще се получи ферментация. Единственият плод, който можем да изядем скоро след като сме обядвали или вечерили и който няма нищо лошо да направи, даже може да подпомогне храносмилателния процес, това е ябълката.
ябълка. Добре. Да. Още тук виждам в книгата, отварям и виждам 5 здравословни десерта. Много ми харесва топчета от форми с ядки. Смес от форми, смляни ядки, канела и брашно от Рошков. Много неща. Накиснати сушени плодове, крем от замразени банани. Супер лесен десерт. Замразени банани, нарязани, пасирани първо. Вместо сладоледа, който ще купим на улицата, ето ще приготвим вкъщи, децата ще участват в приготвянето му и това е най-вкусното, което може да и здравословно. На парченца се нарязат бананите, замразяват се за малко, там за колко? За 15 минути, половин час, вадят се с блендера, кухненски рулет с малко соево мляко или обезмаслено прясно мляко и става сладоледа. Печени ябълки също. Добре. Аз тук бих прибавила ядково мляко, нали? Накисваме от вечерта орехи, бадеми, кашу много хубаво и лесно става. И на сутринта смиламе в блендера с малко вода. Ето ви едно соево мляко, ядково мляко, което е по-полезно от соевото. Искам да пуснем само минутки от пациент, дете, което се излекувало от какво? От това дете е боледувало от гнойна ангина, само 1-2 месеца е нямало, като се е родило. След това до 5 годишна възраст, 4 години и няколко месеца, то всеки месец боледува от гнойна ангина. Много лекарства, много антибиотици всеки месец. Направихме му 5 дни на този християн от Варна и оттам нататък снехме го след това, след 20 години. 5 дни плодове чай мед. Сега той на 25 години, го заснехме преди 2-3 години. Той не беше боледувал нито веднъж от гнойна ангина в тези 20 години. Беше се хранил не 100% природосъобразно, но доста близко до тези 100%. Да го видим сега. Какво казва той, майка му? Добре. Познавам доктор Емилова от 20 години, откакто се помня. Всъщност, доколкото спомня, майка ми ме е завела, защото съм бил много болнав като малък. Моят син боледуваше всеки месец от гнойни ангини, още от деня на своето раждане, мога да кажа, още от първият, вторият месец. Непрекъснато пиеше антибиотици. Бяхме стигнали до антибиотици, които са венозно. И въпреки това, след поредната гнойна ангина, майка му го доведе при мен. Това беше юли месец 1993 година. Бил съм страшно малък и много ми е трудно да кажа какво съм изпитвал, но сигурно ми е било интересно и странно. Когато дойде за първи път, аз му казах, че колкото са пръщетата на ръцете му, толкова дни той ще изкара само на плотчета и на чай, след което вече ще може да яде картофки, хляб, супички и други неща, но пък никога няма да боледува от гнойна ангина, никога няма да му правят инжекции и няма да пие лекарства. При което той беше много щастлив. Накрая си стиснахме ръцете. Съгласен ли си? Той каза, съгласен съм, лелю лекарке. Една история наистина много вдъхновяваща. Известният готвач и телевизионен водещ Джейми Оливър поведе епична битка за здравословно хранене на децата в училище, защото по-голямата част от деня те вече изкарват там. Опитвам се да го направя сега. Направихме кулинарно училище преди новата година в класа на моите 2 внучки. Близначки, те са 2-ри клас, дойдоха с родителите си, сготвихме им такива природосъобразни неща. Децата страшно харесаха таратор от ядково мляко, за което ти споменах. Направен и родителите похаресаха всякакви други суровоядски храни. Подарих им по една от тези книги и сега мисля да направим това за всички второкласници във Варна, стига да получим разрешение от официалните власти, разбира се. Мисля, че това е пътя, по който родителите и децата да тръгнат към едно по-здравословно хранене, тъй като най-болни от всички в България са децата. Малките деца, некърмени, хранени с храни боклуци, пиещи непрекъснато напитки, всякакви, от които стават агресивни и както виждаш какви неща се случват в училище. Едно дете, което се храни природосъобразно, с повече растителни храни, с малко животински храни, то няма да е агресивно, то ще се учи добре, ще има добър коефициент на интелигентност. Добре, много благодаря. Доктор Емилова с много ценни съвети за това как да храним децата с жива храна, с прясна храна, плодове, зеленчуци. Чухте всичко, дано и да сте попили. В крайна сметка става въпрос за здравето на децата ни. Много благодаря за това.